Здравейте, приятели! В днешното видео ще приготвя моят любим вариант на шпек салам, който не включва варене или парене, а изцяло ще приготвя на пилетното барбекю на Трегър. Преди да ви покажа съставките за рецептата, искам да ви обясня нещо много важно за една от тях. За хората, които използват нитритна сол, но се притесняват от нея, примерно когато използват по-голямо количество или готвят на много по-висока температура и е възможно тя да стане вредна, аз ще използвам EcoCure. EcoCure е изцяло на растителна основа, не е ГМО и не съдържа никакви алергени. Изцяло натурално е, не позволява развитието на бактерии, както бактерията на ботулизма, и запазва червено-розовия цвят на месата. EcoCure 1 използвам, когато приготвям меса с термична обработка, както сега ще приготвя шпек салам или някакъв вид варена наденица. EcoCure 2 използвам, когато приготвям суджуци, луканки или, накратко казано, сурово сушени колбаси. За рецептата ще използвам килограм и 300 свинска плешка, половин килограм телешко от Black Angus, 200 грама бекон, 20 грама EcoCure, 20 грама сол, 10 грама захар, 10 грама сладък червен пипер, 8 грама черен пипер, 4 грама чесън на прах, 4 щипки риган и 2 грама индийско орехче. Ще нарежем месото на парчета и ще го поръся с миксът от подправки. След това ще го оставя в хладилника за цялата нощ, за да може да озрее. Решетката, която ще използвам за смиването на месото, е 8 мм. Това е най-едрата, която имам. Саламите ще опуша и изпека на 185 градуса Фаренхайт или 85 градуса Целзий за първите 4 часа, след което ще повиша температурата до 205 Фаренхайт, което е 96 градуса Целзий, до достигане на вътрешна температура от 162 градуса Фаренхайт, което е 72 градуса Целзий. Ето как изглежда месото на следващия ден.
ще използвам фибросни обвивки с диаметър от 3,8 см, които съм накиснал в топла вода 30 минути преди пълнението. В два от саламите съм сложил проба, за да мога от разстояние да следя температурата на месото и на барбекюто едновременно. Саламите достигнаха нужната температура, време е да ги извадя и да ги охладя шоково. Тук съм си приготвил вода с лед, така ще ги охладя, ще спра процесът на готвене и ще дигна тяхната трайност.
Ще ги оставя да постоят 30-40 минути в ледената вода. Саламът е готов и сега ще го пробвам. Вие може да си го оставите няколко дни да се изсуши. Така ще загуби част от теглото си и ще стане в по-сух вариант. Саламът е станал направо чудесен. Уха е невероятно, нямам търпение да го пробвам. Има пръстен, че отстрани се е опушил. Уха е невероятно, приятели. Страхотен вкус. Чудесно. Моля, пробвайте рецептата. Благодаря ви, че останахте до края на видеото с мен. Абонирайте се за канала и кажете на ваши приятели за мен. Благодаря ви. Уникално.